приятели на едно място не съм събирал. Ще се радвам да се чувствате приятно. Радвам се, че всички тук дойдохте да ме уважите за моята първа самостоятелна изложба иконопис. Тази изложба посвещава на моя баща, човекът Марин Вачев. Искам да благодаря на първо място на моето семейство, моята съпруга Галина Вачева, дъщеря ми Нана Вачева, сина ми Антон Вачев и внучката Галина, които бяха през всички тези години до мен в всички моменти, и хубави, и някои тежки моменти за мен. Особено съм благодарен на сина ми. Искам да благодаря тук на моя голям приятел Пламен Сяров, който е спонсор на изложбата. И не на последно място на Ваня Георгиева, която е срещу мен, и да кажа, това е човека, който организира цялата тази изложба. Благодарение на нея се осъществява и искам да я ръкопляскате всичките. Много от вас, почти всичките ме познавате. Има и някои приятели, които по-малко знаят за моя живот. Ще ви кажа накратко. Вече станах на 38 години. Роден съм в Бургас, живея в Бургас, творя в Бургас. Рисувам от 20 години. Причината да започна да се занимавам с иконопис е моя племенник Калоян Костадинов, който се не да бъде защитен. Това е също иконописец, художник. Първата икона, която видях в тях, беше на Пресвета Богородица Достойно ест. И много така ме заинтригува изработката и се зададах въпроса дали аз няма да мога да изпиша една такава творба. И оттам до ден днешен почти всеки ден четката е в ръцете ми. Имало е периоди, съм стигал до 2 години, не съм я пипал. Както казват, нямаш муза, но после пак се появява и така до ден днешен. Питаха ме колко икони имам изписани през този целия период. И аз така малко нескромно обяснявам, че за мен са страшно много. Може би 400, 500, много повече от това. Аз имам само у дома между 60 и 80 икони, които присъстват в момента тук. Имам подарък икони на много добри приятели. На някои от тях стигат до 10 мои приятели, които са в момента в Чикаго. Тодор и Янко Валканови, на моя приятел Пламен Сяров. На много от вас тук, голяма част от вас имат поне по една моя икона, което много ме радва, че присъстват във вашите домове. Искам да ви пожелая на всички вас много здраве, много щастие. Искам да бъдете оптимисти. Зададаха ми въпроса какво мога да кажа за днешно време и за положението в България. Много е тежко. Мен ме боли. Тук имам приятели, които са ми били ръководители. Като съм бил служил в армията, аз съм служил достойно и честно. И знам какво беше и знам сега какво и много ми тежи. Но искам да бъдете оптимисти, да вярвате в бъдещето и да знаете, че може би утрешния ден ще бъде по-добър. Всичко добро ви желая, искам да се почувствате приятно и на всички ви казвам на здраве. На здраве! Благодаря на Стоян, благодаря на Костов. Скъпи приятели, искам да ви кажа, че експозицията на икони ще гостува тук при нас в галерия Георги Баев до 30 септември. Заповядайте да разгледате отново, доведете и свои приятели и близки. Който желая, може да отнесе